Българското Черноморие е предпочитано място за почивка от все повече и повече туристи от цяла Европа. То предлага идеални условия. Благоприятен климат, наличие на много слънчеви дни в летния сезон, разнообразие от курорти, по нищо не отстъпващи на известните европейски курорти и много други предпоставки за една незабравима почивка на Българското Черноморие. Важно е да се отбележи, че плажовете са ориентирани на изток, а много малко от европейските плажове имат такова разположение. Българският черноморски бряг е много разнообразен и красив, с широки плажове, покрити с чист и ситен пясък и с плитки крайбрежни води. Тук няма резки колебания на температурата на въздуха и водата, липсва голяма влажност, отличава се с леки и приятни бризове, солеността на водата е по-ниска от тази на Средиземно море. Дворци и църкви, руини от древни крепости, минало и настояще се сливат по тази земя, за да напомнят, че от незапомнени времена тук е кипял бурен живот. 70-метровият скалист нос Калиакра е изпъстрен от множество подводни скали и прибойни пещери. Селището Калиакра е основано през втората половина на 4 век преди Христа. Останките от трите отбранителни линии на този стар град могат да се видят и днес. Резерват Калиакра е създаден с цел опазване на специфичната растителност, на тюлен монах, който е на изчезване, и голямото разнообразие на птичия свят. В епиграфските материали от 13 век четем, че Калиакра означава добър, хубав, гостоприемен за мореплавателите нос. Балчик се намира на 31 км североизточно от Варна и е разположен на самия бряг. Дворецът, една от емблемите на града, е строен за румънската кралица Мария. Самата тя наричала този оазис на красотата Тихо гнездо. Сред забележителностите тук попада дворцовият комплекс, който се състои от дворец с висока кула, парк с много тераси, пътеки, алеи, беседки от камък с чудесен изглед към морето. Все любими места на кралица Мария. В ботаническата градина има над 3000 вида редки екзотични растения, като от много години тя е част от учебната база на Софийския университет. Албена е един от най-красивите курорти по българското крайбрежие. Намира се на 32 км североизточно от Варна. Архитектурната композиция на Албена, просторният плаж от фин златист пясък, свежия морски въздух и плиткото крайбрежно дъно са запазеният знак на това чудно място. Тук е помислено за всичко. Пълноценна почивка и емоционални преживявания. Водните спортове, конната езда, тениса, игрището за голф са само част от приятните преживявания, които очаквате да ви се случат, когато не сте на плаж.
Курортът е наслада за всички възрасти. Албена предлага на всеки го по нещо. Атракциони с коли, велосипеди, яхти и плътноходи с високо квалифицирани инструктори. Повечето от хотелите са изградени стъпаловинно. Разположението им е в близост до морето в множество малки кичести паркове и градини. Всички удобства, които ще ви предразположат към пълноценна почивка и незабравими спомени, можете да откриете в Албена. Друг важен поглед към курорта е ежегодното рали Албена, което се провежда през месец май. През август можете да усетите българското във фестивала за народни песни и танци Добруджа. Фестивалът за телевизионни програми Златната антена, първенството по бридж през юни и плажен волейбол през юли са другите акценти в летния календар на един от най-престижните български курорти. Разположен в живописен и екологично чист залив в северната част на Черноморското крайбрежие, курортът Златни пясъци е само на 18 км от град Варна. Курортът предлага пълна гама от летни развлечения. Плажен волейбол, каране на джет, возене на моторна лодка, издигане с парашут, екстремни преживявания с надуваеми водни атракциони. Дължината на плажната ивица в курорта е 3,5 км, която на места достига 100 метра ширина и се слави като един от най-добрите пясъчни плажове в Европа. От летните горещини, освен със студена напитка, може да избягате и с един професионален отпускащ масаж на самия плаж. Туристическият комплекс Златни пясъци обхваща площ от 177,13 хектара. Близостта с морето, мекият климат и морският бриз силно са повлияли флората и фауната в парка, поради което той се отличава от другите национални паркове. Заведение за хранене, спорт и развлечения има не само край плажната ивица, но и сред красивата зеленина. Сред този великолепен горски масив са разположени множество хотели, построени по европейски стандарт и предлагащи всички удобства, както за почивка, така и за провеждане на конференции и семинари. На север от град Варна са разположени световно известните курорти Слънчев ден, дворецът Евксиноград и Ривиера, които предлагат идеални условия за почивка, спорт и спа-туризъм. Град Варна се намира във Варненския залив на около 470 км източно от София. Варна е най-големият град на българското Черноморие, известен също и като морската столица. Разположен е амфитеатрално и следва извивките на Варненския залив. Делфинариумът е една от любимите атракции за гостите и децата на Варна. В него редовно се изнасят представления. Катедралната църква Света Богородица се счита за емблема на морската столица. Интересна забележителност в околностите на Варна са побитите камъни. Те са формирани от ерозията преди около 50 милиона години. Много от тези камъни имат зооморфни и антропоморфни форми,
които са били култови места със специална сила за племената, населяващи тези райони. Днес те са интересен туристически обект и място за снимки на много филми с историческа и приключенска тематика. Едно от най-красивите места по българското Черноморие е устието на река Камчия. Разположено е на 34 км южно от Варна. Наричано от много туристи райска и приказна, в местността има над 40 вида красиви дървета, много видове храсти, редки видове водни лилии. Резерватът Камчия и разходката по реката с лодка е преживяване, което ще ви остави трайни спомени. Град Несебър е разположен на малък полуостров и на сушата, вдадена в морето. Намира се на 37 км североизточно от Бургас. Основни забележителности в Несебър са църквите. Една от най-старите е базиликата на морския бряг, строена приблизително в началото на 5 век. В днешни дни Несебър е един от предпочитаните курорти, като се оформя като такъв още от началото на века. В новия град се строят много модерни почивни станции и хотели, реставрират се стари сгради с високо културно-историческо значение. В Несебър има яхтено пристанище, което предлага разходки с яхта по цялото българско Черноморие. Слънчев бряг е курортен комплекс, който се намира в южната част на българското Черноморско крайбрежие. На 6 км северно от Несебър и на 42 км североизточно от Бургас. Слънчев бряг има международна известност. От май до края на септември се посещава от много български и чуждестранни летовници. Днес в Слънчев бряг има и множество заведения с най-различни атракционни програми. Курортът разполага с тенис кортове, плувни басейни, боулинг, площадки за мини-голф, възможност за практикуване на цялата гама водни спортове, водни парзалки, конна база с инструктор и поезда и няколко големи търговски центъра. Очарованието на Слънчев бряг е в съчетанието на едноетажни и двоетажни постройки до многоетажни хотели. Част от тях са разположени на крайбрежната ивица близо до морския бряг. Това придава на курорта живописен архитектурен образ. Луксозните хотели се отличават с оригинален и изтънчен интериор. Град Поморие е разположен на полуостров, който е вдаден около 5 км навътре в морето. Поморие е известен курорт с важни балнеологични центрове. Има езеро с лечебна кал, открито още през 3 век преди Христа.
Бургас е вторият по големина град на българското Черноморие и главно морско пристанище за Южна България. Созопол е може би най-старото черноморско селище, възникнало през 7 век преди Христа с името Аполония. Превратностите на съдбата през многовековната история не са сломили жизнеността на града. Днес в музеите са запазени знаците на миналото му величие. Дървените къщи и тесните улички ни пренасят в друго време. В старият град има възможност за нощуване в уникалните созополски къщи. Традиционните крайбрежни ресторанти са пръснати по цялата плажна ивица. Изгледите от терасите на много от тях са неповторими. Черноморската карта на България в по-южната си част продължава с ваканционно селище Дюни, с красивите си двуетажни вили. Спокойствие предлагат малките курортни селища Приморско, Лозенец и Китен, както и най-южните ни черноморски градове – Царево и Ахтопол. Тези курортни селища са подходящи за туристи, които предпочитат естествената и неподправена атмосфера. Синеморец е разположен в сърцето на уникален резерват, който обхваща насечения с заливи бряг на Черно море и гористите върхове на Странджа планина. За по-изисканите гости, Южното ни Черноморие предлага и хотели с много удобства и лукс, в които е помислено за разнообразното изкарване на вашата почивка. По цялото българско Черноморие, независимо дали сте избрали голям или малък курорт, имате най-разнообразни възможности за храна и забавления. Забавленията по българското Черноморие никога не спират. Едно от най-атрактивните предложения е, разбира се, посещенията на аквапарк и други увеселителни центрове във всички морски курорти. Удобството да плувате, да се храните и забавлявате на едно и също място е предпочитано от много български и чужди туристи. Аквапарковете предлагат също забавления и за вашите деца. От специализирани детски басейни до анимация с артисти и клоуни. Всичко това ще помогне за вашето удобство и великолепно настроение в курортите и селищата по българското Черноморие. Повечето заведения предлагат разнообразно меню, но има и такива, които са специализирани – национална кухня, рибни и диетични храни, китайска, средиземноморска, арабска и индийска кухня. Наред с това можете да участвате в дегустации на вино и типични за региона специалитети. Нощният живот в курортите е също толкова активен, колкото и през деня. Тук има забавления и удоволствия за летуващите от всички възрасти. От най-луксозни нощни барове и кабарета до атрактивните открити дискотеки на плажа. Всичко е подчинено на приятното прекарване на туристите.
Българското Черноморие предлага на туристите изключително разнообразни и атрактивни възможности за прекарване на лятната ваканция. Съчетанието на модерни курорти с благоприятните климатични условия е предпоставка за една незабравима почивка в България.